Здравейте, бирени ентусиасти! Добре дошли отново в моя канал. Днес ще варя ръжен Pale Ale. За днешната рецепта за ръжен Pale Ale ще използвам 4 кг Pale Ale Malts, 3 кг ръжен Malts, 70 г хмел Saaz, който ще добавя 60 минути преди края на варката, 100 г хмел Fuggles, който ще добавя 5 минути преди края на варката, и дрожди за лондонски ейл. Озахаряването на малца ще протече при следните температури. Ще вкарам малца при температура 43 градуса и ще задържа така за 15 минути. След това ще покача температурата на 66 градуса и ще задържа там за 45 минути. След което ще отида на 72 градуса за 10 минути и при достигане на 76 градуса ще започна промиване на малцовите трици. Време е да варим ръжен Pale Ale. Озахаряването на малца ще е в съотношение 3 литра вода към 1 кг малц, затова ще поставя 21 литра вода в моята пивоварна система. Сега ще наглася стъпките за озахаряване на малца и ще чакам температурата да достигне 43 градуса, за да го вкарам в пивоварната система. Системата ни известява, че температурата за добавяне на малца е достигната и е време да го добавим. Малцът е добавен. Сега системата ще извърши всички стъпки, които и зададахме за озахаряване на малца, докато достигне стъпката за промиване на малцовите трици. Стъпките по озахаряването на малца приключиха и след малко ще започна промиване на малцовите трици. Ще промивам, докато събера 33 литра пивна мъст преди началото на варенето на бирата. Остават 60 минути преди края на варенето на бирата и е време да добавя 70 грама хмел Saaz. Остават 5 минути преди края на варката и е време да добавя 100 грама хмел Fuggles. Варенето на бирата приключи. Сега ще охладя бирата до 22 градуса, ще я прехвърля в ферментатор и ще сложа дрождите за стартиране на ферментацията. Здравейте! Ето че дойде време да опитам ръженият Pale Ale, който сварих. Ферментацията на бирата завърши при крайна плътност на бирата Final Gravity 1.017, при което има около 4,6% алкохол в готовата бира. Бирата е с жълт цвят, леко мътна и с добро задържане на пяна. Нека я опитам, за да видя как е на вкус. На здраве! Бирата има лек пикантен вкус от ръжения малц, много силно тяло и нотки на билки от хмела Fuggles. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, за да продължим да изследваме заедно
светът на домашното пивоварство. На здраве!